Бъдете с нас до 11. Маша Алгафари, както ви обещах, вече е тук до мен в студиото. Преводач, човек, с когото не един път сме говорили за мигрантските вълни, потоци, особено това, което засяга нашата страна. Работили сте и вие лично с такива хора? Имате, така бих казала, информация и за схемите, по които се трафикират бежанци. Здравейте, добре дошли. Здравейте и преди всичко моите съболезнования към съболезнования, да. Съболезнования за пореден път на семействата. Аз искам да ви попитам, първият ми въпрос към вас е, имате ли вие за себе си отговор как този автобус с толкова мигранти вътре, пълен автобус мигранти, стига до Бургас? С чадър отгоре. Да не го навали. С чадър отгоре. Хубава ирония. И, прощавай, няма как да мине един такъв автобус с толкова души вътре. Така. И да си върви неуспокоявано, да минава през пътища на България. Защото те по този начин се извозват. Да, от границата, насъберат ги в една група, било то 15, 20, 30, 40, 50 души, в бушчета, в коли, в какво ли не, и лека по лека, къде до София и околностите на София, там ги държат в някакви квартири, докато се организира или така сказа, се осигури канала за Сърбия, качват ги пак наново и продължават. Сред тези хора, които организират този трафик, има, казвате, и служители на МВР. Няма как да няма. Защо? Ами защото иначе няма как... Да минат през пропускателния пункт? Не за пропускателния пункт, най-вече заради опитвам самата граница. Опитвам се да си визуализирам аз и на нашите зрители, къде е възможно да има зранца служители от тази система? По-ниско, по-нависоко, на някакво средно ниво? Най-вече на средно ниво. Наречем всички знаем, че едва ли министъра нали, сиди в кабинета си и там разпорежда откъде да минат. Не мога някакси да се го представя. Значи не е на много високо ниво, нито е на някакво много ниско ниво, защото ниското ниво то няма и информация. Това е на средно ниво. Тези, които имат информация, тези, които могат наистина да кажат на съответния, който е така сказа, каналджията или водач, или който ще даде, че виж какво, минете оттам. И те оттам минават. Прескачат оградата, извинявай, макета, нали, който го имаме на границата. Оградата не сте доволен. Аз не съм доволен още откакто я направиха. Това е макет. Днес шефът на гранична полиция е казал, че на 17 август Министерския съвет отпусна 1,5 милиона лева за ремонт на оградата по границите ни с Турция и пътищата в района. Работят съвместно с Европейската агенция за гранична и брегова охрана Frontex. Надявам се, че и съвестно, както направих грешката да работят. Значи отпуснани средства е и... Те колко... Първоначално ли отпуснаха средства и я построиха. И... Спряли ли потока? Не. Ремонтираха е 100 пъти да е спрял потока? Не. Колкото и средства да отпуснат, този поток няма да спре. Докато не направим наистина една ограда или така да кажем, възпрепятстващо съоръжение, което наистина да спре тотално. Това е точно като с наркотиците. Значи, представи всеки един от тези мигранти е, да речем, средно по 60-70 кила. 10 души колко са? 700 кила. 100 души са? 7 тона. Наркотик влиза в Европа. Значи ние толкова ли не можем да възпреме на границата, как ловим наркотици? Ми по същия начин можем да ловим и мигранти. Добре, дайте да ги степенуваме нещата. Казвате, да се направи солидна, здрава, непробиваема ограда. Така. Възпрепятстващо съоръжение. Две. Да има достатъчно хора, които да са на границата. Номер 3. Видеонаблюдение, което да работи 24 часа в денонощие. Да, няма ли термокамери, нали има? Ма колко термокамери има? Не знам да ви кажа. Колкото и да са, те не са, как си ка на толкова много места. Нали, границата, да, има камери, но те са недостатъчни. Има видеонаблюдение, недостатъчно. Има хора на границата, те са недостатъчни. Има техника, която е недостатъчна. Има техника, която не работи. Има автопарк пълен с разбити коли, чакащи ремонти и какво ли не, които няма кой да плати, за да се ремонтират. И те седат е така, както го наричаме, на трупчета. Гуми нямат, оборудване нямат. И не само граничните коли, и полицейските коли. Тази полицейска кола, която застана, така да се каже, срещу този 15-тонен автобус, какво ще направи? Ако имаше в багажника
една лента от тия шиповете. Ама няма. Ето, или. А, нали точно за това говориме. Синдикалната федерация на МВР включва го и човека, не знам дали успяхте да го чуете, докато чакате пред студиото, каза, няма такова нещо в моето поделение от 10 години. Ама, нали точно за това говоря. Не били отговаряли на някакви си стандарти европейски, в момента няма. Аз това, което се ме тепих на времето с един полицай, викаме, турете си в багажник, как си кано кашонче пирони. Сами да поне да се... И нещо как се е подръчно. Като такова хвърляш там, като тия гумаджиите, които 100 метра преди гумаджиницата хвърлят пирони, си спукаш гумата за влезеш на ремонт. Ми по същия начин и вие. Почнам се смея. Вика, наистина прав си. Представи си държавата да не мога да осигури шипове. Една лента от шипове. Това не щеше да спре автобуса, да му спука гумите и да го задържат без въобще да има инциденти. Освен това, защо пък да не мога да се стреля? Стреляш по гумите на автобуса и това, че има вътре хора, голяма работа. Тук вече си има специфика, преценка. Ние, ако почнем да спецификите и преценките и тем подобни, и най-накрая отиваме до смъртта на двама души. Вероятно и поради тази причина и самите полицаи, светла им памет, наистина съжалявам, че не са сред живите, но не са действали по този начин да стрелят. Вероятно има някакви алгоритми, които се спазват. Да, има някаква граница. Да. Има някаква граница, обаче, като виж, че този автобус е решил тотално да не спре. Ако беше натъпкан с взривове. Не искам да си го представям. Да си представим всичко. Ако беше взривал и този автобус е насочил някъде да се взриви, то няма да го спрат с куршуми. Освен това, какво правим с делата срещу тия, които трафикират хора? Дайте с това да завършим, защото имаме, даже нямаме никаква минута. Чакам, изключвам сега в момента телефона. Едно дело, няма да споменавам номера му и така нататък, той е с наклонна черта 2020 година. До ден днешен още не може да се направи разпоредително заседание. Защото той единият отсъства, той друг с COVID, трето... Две години старт не мога да му се даде. Пуснаха ги, защото те повече от това не мога да ги държат в ареста. Каналджи, казвате вие. Организирана престъпна група за трафик на хора. Като ги пуснаха, един от тях избяга. И сега от тук нататък какво правиме? Това дело няма да започне никога. Защото всички ще кажат, о не, искаме всичките подсъдими да са на лице, за да мога да тръгне делото. Тоест с това завършваме четвъртата точка, която отбелязахте вие, да се работи и да се разследва и да се търсят и да се стопират тези схеми за трафик на мигранти. А за какво иначе е МВР? За какво е армията? За какво сме ние? Дано се случи, господин Алгафари. Всеки един от нас е частица от националната сигурност. Дано се случи, господин Алгафари, благодаря ви. За съжаление, пак казвам, дано се случи, но отново действаме след трагедията. Ти добре започна. От колко време говорим тази тема? Много и нищо не се промени. От поне... След година пак ще си говорим и пак ще също. Не съм била в тази телевизия и в медийната група, когато сте ми гостували на друго място по тези въпроси. След година пак ще си говорим и пак също ще говорим. Дано да няма жертви тогава. Дано да няма хора, които съвестно си така извършвали... Съболезнования и поклон пред тези момчета. Благодаря ви, господин Алгафари, че бяхте тук в студиото. Бързо отиваме, уважаеми зрители.